Поредна победа, коментарите за матча. Еми, добър матч. Имаше малко отпускане при 5 на 0. Нормално е срещу по-слаб отбор. Малко мотивацията е по-друга. Радвам се, че победихме. Очакваме следващия матч, който е с лидера в групата победа. Да се надяваме, че там ще играем малко по-добре. Да няма такова отпускане. Беше ли възможно да ви изиграе лошо шега това отпускане, защото 3 гола през второто получихте? В футбола винаги е възможно. Почти като вкараха, почнаха да вкарат гола и не вкарахме нито един. И 6 на 3 свърши. Как да не е възможно? Възможно? Те са млади момчета, повече пасове имаха от нас. Ние гледахме да вкараме повече голове и отпускането му беше да не изиграе шега. Докъде може да стигнете? Докъдето стигнем. Нямаме определена цел. Пък каквото дойде. Тръгнахме добре, срещу силни отбори направихме победи. Се надяваме да направим добър матч срещу победа.